Грипна епидемия обявиха днес в Русе, а учениците излизат във ваканция. Подробностите след малко в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на TVN. Аз съм Йоана Ангелова. Кризата за медицински сестри засяга и Русе. Нови по-високи санкции за нарушения на пътя. Русе и Шумен е заедно в проект Световно наследство. Грипна епидемия бе обявена от днес в Русе. Решението е взето след проведено съвещание на щаба за борба с грип и остри респираторни заболявания. Решението е учениците да останат във ваканция до 6 януари включително. По данни на личните лекари, през празничните дни между Коледа и Нова година броят на болните рязко е скочил и е достигнал до 228 на 10 000 души. Най-висока е заболеваемостта в групата на най-малките до 4 годишна възраст. От регионалната здравна инспекция уточниха, че детските градини и яслите ще работят, но при строг режим за прием. В заведенията ще има ежедневен филтър, а болните деца ще бъдат връщани от дома. В противоепидемична обстановка ще работят и лечебните заведения за извънболнична и болнична помощ. Прекратяват се временно детските и женски консултации, няма да се провеждат имунизации и реимунизации. Прекратяват се и свижданията и плановите операции. От РЗИ и допълниха, че в понеделник учениците ще бъдат на училище. В същия ден ще бъдат събрани данни от личните лекари. И ще има ново събиране на щаба за борба с грип, за да се реши дали ще има удължаване на грипната ваканция в Русенско. Русенци вече могат да пуснат данъчните си декларации в Националната агенция по приходите. Формулярите са публикувани на сайта на приходната агенция. От НАП в Русе напомнят, че срокът за подаването на декларациите за облагане на доходите изтича на 2 май тази година. Най-лесно и бързо формулярите могат да се подадат по електронен път, без електронен подпис, съветват данъчните. За целта е необходим персонален идентификационен код ПИК, който се издава безплатно в офис на НАП. Ако подадат декларациите си по електронен път до 31 март 2017 година, русенци ще могат да ползват и 5% отстъпка върху данъка за довнасяне по годишната данъчна декларация, но не повече от 1000 лева. Допълнително условие е да нямат подлежащи на принудително изпълнение публични задължения към момента на подаване на декларацията, както и да внесат целия размер на данъка за довнасяне в срок до 2 май 2017 година. Формулярите за облагане с корпоративни данъци за 2016 година също са качени на интернет страницата на агенцията. Срокът за фирмените декларации е 31 март 2017 година, като ако бъдат подадени по електронен път, може да се ползва 1% отстъпка от дължимия годишен корпоративен данък, но не повече от 1000 лева. Тази отстъпка се ползва само ако и данъкът е внесен до крайния срок за подаване на декларацията 31 март 2017 година. Бившият министър на финансите Симеон Дянков ще бъде обвинен за продажбата на държавния дял в EVN. Говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова обяви, че има постановление за привличането му като обвиняем. Новината идва след като стана ясно, че екс-министърът на енергетиката Трайчо Трайков вече се здоби с обвинение. Арнаудова посочи, че Дянков не е бил открит на известния за делото адрес, поради което най-вероятно ще бъде обявен за общо държавно издирване. Водачи без задължителна застраховка, гражданска отговорност могат да останат без автомобилите си. Наказанието влезе в сила от началото на тази година. Шофьорите, които са хванати в крачка, ще плащат и по-високи глоби от края на месеца. Служителите на реда ще свалят номерата на колите и ако хванат пияни с 0,5 промила алкохол водачи, или такива, които са седнали зад вулана след употреба на дрога. Според промените в закона за движение по пътищата, автомобилите ще се дерегистрират служебно. А в глобите за алкохол ще има разграничение. Шофиране между 0,5 и 0,8 промила ще се наказва с 500 лева глоба и отнемане на шофьорската книжка за 6 месеца, а между 0,8 и 1,2 промила с 1000 лева глоба и отнемане на шофьорската книжка за 12 месеца. Двойно ще се увеличат и санкциите за превишена скорост. Ако шофьорите са с над 40 км, глобата е 600 лева. Шофьор, който се движи в насрещното по магистрала, ще остане без книжка за 3 месеца и ще трябва да плати глоба от 1000 лева. При повторно нарушение санкцията ще бъде 4000 лева.
Паднала на пода жарава вдигна на крак русенските пожарникари днес преди обед. Възрастна жена чистила печката на твърдо гориво в апартамента си в квартал Дружба 3 и изтървала живия огън до нея. На мястото пристигнали и два екипа огнеборци, които изнесли жаравата на балкона. От пожарната допълниха, че няма щети по жилището, а възрастната жена, която е живеела сама, се е разминала само с оплаха. Историческите музеи в Русе и Шумен кандидатстват заедно за средства по международен проект «Средновековно световно наследство в Североизточна България» се финансира от Фонда за културно наследство на ЮНЕСКО. На фокус в проекта застават Мадърския конник и Ивановските скални църкви. През 2014 година музеите в Шумен и Русе подадоха искане за международна финансова помощ, отправено към Центъра за културно наследство на Организацията на Обединените нации за образование, наука и култура. Вече е подписан договор с Регионалния музей в Шумен, който ще е водещ партньор. Средновековното наследство всъщност е една тема, която се нуждае от непрекъснато взиране в нея. Благодарение на усилията на Регионалния музей в Шумен, заедно с музея в Русе и в Исперих, една от световните организации за култура ЮНЕСКО, всъщност подкрепи финансово един общ проект, който цели действително да се съсредоточим върху нашето собствено минало. Това на старите българи от времето на средновековието. Най-важното събитие по проекта ще бъде пътуващата конференция, планувана за пролета на 2017 година. На нея ще се срещнат експерти от различни области на наследството. Водещите лектори ще бъдат архитектът Пиетро Лауреано, основна фигура в организацията на италианския град Матера за Европейска столица на културата 2019 година, както и Ирина Оберлендър Търновяно, експерт по наследство и култура в администрацията на румънския президент. Чуждестранните и българските експерти ще посетят Русе и скалните църкви, Исперих и Тракийската гробница при Свещари, както и Мадърския конник и Шумен. Мадърският конник, като един от най-разпознаваемите знаци на България, разбира се, заедно с Ивановските скални църкви, са световни паметници на културата, подкрепени от ЮНЕСКО още от 1979 година, т.е. от самото начало на формиране на листа на световното културно наследство. Фокусът на специалистите ще пане върху ефективното управление на наследството, споделянето на миналото и неговата интерпретация в икономиката на преживяването. Подготвя се брошура на 5 езика за обектите на ЮНЕСКО в Североизточна България – Мадърски конник, Ивановски скални църкви, Царската гробница в село Свещари, като целта е трите световни паметника да бъдат представени в общ туристически маршрут. Предстои изготвяне на образователна игра, която да включва специално изработени магнитни пъзели. Предназначени за подрастващите, ще бъдат част от образователна програма за най-малките посетители. Близо 300 пациенти са потърсили спешна помощ в русенските лечебни заведения през празничните дни. 90 от болните са били приети за лечение в отделенията. Мъж е пострадал леко, след като бил ударен от ракета в новогодишната нощ. За щастие, той се разминал само с леки рани по главата и след няколко шеве е бил пуснат у дома. Шестима са били пациентите с кардиологични проблеми, които са били приети в частното лечебно заведение в Русе. През спешното отделение на УМБАЛ Русе са преминали близо 120 души. Най-честите проблеми, за които русенци са търсили лекарска помощ, са били инсулти, диабет, кръвоизливи и оплаквания от остър корем. През травматологичния кабинет са преминали 40 пациенти, от които 11 са били приети за лечение след счупвания на ръка или крак. Частната болница в града е била потърсена от пациенти от Русенска, Търговишка и Силистренска област. На територията на тези градове има и специализирани линейки, оборудвани с апаратура за спешна реакция, остър миокарден инфаркт. Кризата за медицински сестри в лечебните заведения в страната е масова. Защо една млада жена избира Русе пред чужбина? Вижте в репортажа. Кризата за медицински сестри, която е в цялата страна, не подминава и Русе. Двете многопрофилни болници в града се стремят всячески да привлекат млади момичета и момчета, които в момента завършват обучението си по специалностите медицинска сестра и акушерка в Русенския университет. Масово обаче те избират реализацията в чужбина. Кризата за медицински сестри е болния проблем на България в здравеопазването. Криза има във всяка една болница на територията на България. Има и при нас. Няма какво да крием, криза има навсякъде. Благодарни сме, че от
5 години Русенския университет има тази специалност отново и при нас започнаха да идват млади кадри. Миналата година от първия випуск, който завърши, при нас дойдоха 4 момичета, 2 акушерки и 2 медицински сестри, като предпочетоха да дойдат в нашата болница, предпочетоха да останат в България и мисля, че работата, която ние им предоставихме, ги удовлетворява напълно. Повечето от младежите изкарват стаж в лечебното заведение, а някои след това остават и да работят в болницата. Сред младите медицински сестри, избрали да останат тук, независимо от примамливите предложения за работа в чужбина, е Мелтем Хариева. 27-годишното момиче от Кубрат разказва, че истинското ѝ призвание е да работи именно като медицинска сестра. Още от малка съм искала да съм сестра. Купувах си такива, исках от майка да ми купува такива слушалки и все влизах в ролята на сестра, на лекар. Мелтем е ендоскопска сестра в отделението по вътрешни болести на частната болница в Русе. Разказва, че работата ѝ харесва, носи и удовлетворение, че може да бъде полезна на пациентите. Не е толкова лесно, колкото ние си мислим, защото също много се оплакват, че повече работа не е толкова лесно. Според мен и аз не бих напуснала страната и да отида в чужбина да работя. Мелтем допълва, че продължава да се учи, да трупа знания за професията, благодарение на различните обучения и семинари из цялата страна, в които има възможност да се включва. Продължава и образованието си в Медицинския университет във Варна, където следва здравен менеджмент. Вече 10 години нито един млад лекар не е бил назначен в АГ отделението на болницата в Силистра. Прогнозата е мрачна и не се изключва вероятността след още 10 години в Силистра изобщо да няма болница. Защо? Вижте в репортажа. АГ отделението в Силистра има всичко необходимо като битови условия, оперативен и лапароскопски инструментариум. Кадри обаче липсват. Мисля, че някъде от 10 години някъде няма ново назначен лекар в АГ-то. Нямаме млади кадри. А долу-горе на 5 години примерно трябва да има един назначен. Бъдещето е в младите лекари, а не в тези, които вече имат зад гърба си 30 години стаж. Ако държавата ни поеме инициативата да види какви специалности, какви кадри им трябва, да отпусне допълнително едни пари на тия хора, които ждат млади тук, да им дадат по 300-400 лева просто целево за това, че работят, с това да бъдат, нали, по договор да останат да работят тук, няма как да стане дело. Прогнозата за лечебното заведение не е добра и ако нещата продължават така, скоро може отделението да бъде закрито. А след време това да се случи с самата болница. Само 7 са лекарите в АГ-то, а са необходими доста повече за 24-часови дежурства. Би трябвало някъде около 10, нещата стават много по-стабилни. Много по-стабилни стават, ако сме сигурни, че има поне още 3 млади, които да поемат нещата от тук нататък. Силистра изпрати годината с родени 511 бебета. 15 от тях са родени от малолетни и непълнолетни майки. И вторият машинист, причинил трагедията в Хитрино, излиза от ареста утре. Това решиха днес магистратите в апелативния съд във Варна. Русенецът Димитър Михнев не се яви днес в съда, което се оказа и негово право, като беше представляван от адвокати. Машинистът беше освободен и пуснат под домашен арест днес преди обед. Съдът във Варна гледа отново мерките за неотклонение на двамата машинисти – 41-годишният Димитър Михнев и 64-годишният Радослав Петков след обжалване от прокуратурата. Обвинението привлече като обвиняеми двамата машинисти на заполучната композиция, която дерелира на 10 декември рано сутринта. Стигна се до изтичане на газ и на пожари в голям периметър около гарата. 7 души загинаха, а други 26 бяха ранени. На заседание на 22 декември миналата година Шуменският окръжен съд остави за постоянно в ареста Димитър Михнев, но освободи помощник-машиниста Радослав Петков. След това мерките бяха обжалвани и разгледани от Варненския апелативен съд. Магистратите потвърдиха освобождаването на втория машинист Радослав Петков. Мярката на Димитър Михнев бе променена на освобождаване под гаранция. Той трябва да внесе сумата от 10 000 лева за гаранцията си в 7-дневен срок. И още по темата. Собственикът на Булмаркет Станко Станков е платил гаранцията от 10 000 лева на машиниста Димитър Михнев, който беше освободен под домашен арест от апелативният съд във Варна. По думите на Станков, 41-годишният мъж ще бъде пуснат от ареста утре след обед. Днес край Русе започнаха да пристигат вече и част от изгорелите цистерни край Хитрино.
Те ще бъдат депортирани на терен на около 10 км от Русе и ще бъдат под надзор на охранителна фирма. А сега и с поглед към новините от страната. 28-годишната Нурай Али Усман, която беше тежко ранена при новогодишния атентат в Истанбул, е от Шумен. Нурай от 4 години живее в Осло, Норвегия. Българката все още се възстановява след атентата. 28-годишната българка, която беше ранена при атентата в истанбулския клуб Рейна, на връх нова година е от Шумен. Нурай Али Усман живее от 4 години в Осло, където работи като счетоводител в полицията. Завършила е Шуменския университет епископ Константин Преславски. Нейното семейство също живее извън България от години. Заедно със своя приятелка, българка, Нурай Али Усман отишла до Турция, за да посрещнат нова година. Направена е операция на младата българка. Куршумът е засегнал белия дроб и гръбначния стълб. Все още не е ясно как се е оказала между куршумите, но в една от турските болници в Истанбул и е направена операция. В момента е в съзнание и е комуникативна. Лекарите определят състоянието и все още като критично и с риск и опасност за живота й, каза посланникът ни в Турция Надежда Нейнски. 5 и 6 януари са обявени за неучебни дни в Добрич. Причината е очакването влошаване на времето и рязкото застудяване. От общината са взели решение да спрат децата от училище заради невъзможността за достигане на нормална температура в класните стаи. Достъпът и любителския риболов до Ранколашкото и Шабленското езеро бе забранен с заповед на министъра на земеделието. Причината е опасност от разпространение на птичи грип. В страната вече има констатирани 15 огнища на инфлуенца. Министърът на земеделието и храните в оставка Десислава Танева забрани достъпа на външни лица и любителския риболов във водоемите и местата обитавани от диви мигриращи птици. За Добричка област това са Дуранко-Лашко езеро и Шабленски езерен комплекс. Целта е ограничаване и ликвидиране на болестта инфлуенца по птиците. В страната вече са констатирани 15 огнища на птичи грип в 5 области, съобщава Българската агенция по безопасност на храните. 14 са в домашни стада и едно при диви птици. От държавното ведомство информират още, че всички хора, които имат контакт с болни птици, трябва да предприемат мерки за индивидуална защита и профилактично лечение с противогрипни препарати след консултация с личен лекар. Категорично се забранява достъпът на хора, които не са клинично здрави, в грипно или предгрипно състояние поради възможност от комбинация с вирусът на инфлуенца и усложненията при човешкото здраве. Общината във Велико Търново получи част от специализираната белодробна болница в града. С прехвърлянето на имота ще бъде погасен дългът от 600 000 лева, който лечебното заведение дължи на местната хазна. С прехвърлянето болницата ще погаси задълженията си към общината в размер на близо 620 000 лева главници, лихви и неустойки по договори за заем от преди 4 години, както и задължения за местни данъци и такси и лихви по тях. Белодробната болница теглила заем, за да погаси стари задължения и спешни плащания, но не успява да изпълни вноските си. И в момента лечебното заведение продължава да има немалки дългове, което налага спешното стартиране на оздравителна програма за диспансера. Заявка за това дава новото ръководство на лечебницата, което ще търси източници на финансиране чрез разкриване на отделения по детска пулмология и алергология. Завърши укрепването на дигата на река Осъм край ловешкото село Юглав. Дигата беше застрашена от скъсване, но вече е напълно обезопасена. Близо 48 000 лева струваха строително-монтажните работи. Извършени са били и непредвидени разходи за 1400 лева за изкуп и транспорт на ломен камък. Укрепването се наложи след като на 6 май миналата година, след обилни валежи, целостта на дигата беше нарушена. Преди години концесионери се добивали баластра там, договорът е изтекал, а промененото от тях корито на ръката е насочвало силата на водата така, че да подкопава дигата. Месеци наред машини чистеха образуваните два острова с камъни, които бяха преместени в основата на дигата, за да я укрепят и насочат водата към отсрещния бряг и така да спре рушението на съоръжението. Планираният бюджет за 2017 година на община Велико Търново се очаква да бъде над 58 милиона лева. Според финансовия отдел на администрацията, проектът е реален и дори консервативен по отношение на прогнозираните приходи. Специалистите твърдят, че проблеми за общинския бюджет ще създаде увеличението на минималната работна заплата от 420 на 460 лева. За изпълнение на това изискване са необходими половин милион лева.
За делегираните от държавата дейности са предвидени над 31 милиона лева, а за местни и дофинансирани от държавата 27 милиона лева. Ръст бележат стандартите за делегираните от държавата дейности. Във функция общи държавни служби увеличението е с над 8%, в отбрана и сигурност с близо 7%. Средствата в образование са с почти 9% повече. За сметка на това в здравеопазване те са увеличени с по-малко от 2%, а за социално осигуряване ръстът не достига дори 1%. 8% е повишението в почивно дело, култура и религиозни дейности, а общата субсидия за държавните дейности е увеличена с около 7% или близо 2 милиона лева. Националната агенция по приходите в Добрич отчита най-успешните си резултати за приходите от данъци и осигуровки за изминалата година. Те бележат ръст от близо 9%. Почти 163 милиона лева са общо приходите от данъци и осигурителни вноски до момента в НАП Добрич. Те са с 13,3 милиона лева повече в сравнение с 2015 година. Приходите от ДДС са над 12 милиона, постъпленията от корпоративен данък 15,6 милиона лева. Приходите от осигурителни вноски достигат 96 милиона. Увеличението при тях е с над 2 милиона лева спрямо година по-рано. Над 119 000 клиенти обслужи НАП Добрич от началото на годината. 25 000 физически и юридически лица са декларирали доходите и печалбата си за 2015 година в местния офис на агенцията, като 62% от фирмите декларират по електронен път. Новите годишни данъчни декларации вече са публикувани на сайта на НАП. Срокът за подаването на декларациите за облагане на доходите изтича на 2 май 2017 година. Първото бебе на Добрич за 2017 година се появи на бял свят на 2 януари в 5 часа и 40 минути. Той е момченце, с тегло 3 кг и 620 грама и дължина 50 см. Носи красивото българско име Росен. Росен е второто дете в семейството на детската учителка Галя Минчева. Той има кака на 5 годинки. Решихме, защото е хубаво да има българчета в нашата държава и да сме здрави най-вече и да се увеличава населението ни. И съм много щастлива, че имам втора рожба. Момченци. Добре се чувства и аз съм добре и съм много благодарна на екипа на болницата, на доктор Васкова за раждането. Роди се нормално, здраво бебе, без компликации, изплака след аспирация, единична, колкото да можем да освободим горните дихателни пътища, нямали сме проблеми с детенцето, добра кардиопулмонална адаптация в първите 24 часа и след това искаше мама по най-бързия начин. Последното новородено за изминалата година, както и първото, са момиченца. Бебетата, проплакали в Добричката болница през 2016 година, са с 69 повече от родените през 2015, сподели най-младият неонатолог в отделението, доктор Мирена Николова. Те са 1070, 513 са момиченцата, 557 момченцата. Бебенце с най-високо тегло за 2016 година е дете с тегло 5050 грама, а майката на 27 години. А бебетата с най-ниско тегло са всъщност близначета, като първият близнак е роден с тегло 750 грама и е момиченце, а вторият близнак отново е момиченце 780 грама. Майката отново е на 27 години. Общият брой на недоносените бебета е 165, предимно на майки под 17 години. През 2016 година отделението по неонатология в Добрич получи два дихателни апарата от Норвежкия клуб за изкуствена белодробна вентилация и за подпомагане на дишането. Очакват и реанимационна маса от българската Коледа. Отделението има нужда от още ковьози, сподели доктор Йовка Тихонова. Зоопаркът в Ловеч се здоби с две малки тигърчета. Те са брат и сестра на по 4 месеца. Новите обитатели на Ловешкия зоопарк са предоставени от зоопарка в Пазарджик. Момиченцето е кръстено, женското тигърче се казва Рая, а мъжкото, за мъжкото се търси име. И тук бих искала да благодаря на община Пазарджик и на зоопарка в Пазарджик, Островът, които ни предоставиха тези животни. Те в момента трябва да се аклиматизират тук при нас и при едни по-благоприятни температури след Нова година ще могат да бъдат и показани на децата, на посетителите на зоопарка. Майка им Найша е бивша циркова артистка.
Тигърчетата са настанени в заграждението до лъвовете с перспектива през пролета да бъдат преместени в по-голямо заграждение с езеро. То ще отговаря напълно на изискванията за начина им на живот. Животните са от застрашения и от изчезване вид сибирски тигър. Новите попълнения на зоопарка са транспортирани от къта в Пазарджик до Ловеч в края на миналата година със специално превозно средство и под грижите на специалисти. В Ловеч няма тигри от 2008 година, когато последните два екземпляра починаха от старост. Това беше и по-важното от деня, което избрахме за вас. Още новини от региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Йоана Ангелова и от екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.